Ами ако разпъването на Исус Христос е било нещо много повече от физическата агония, на която са били свидетели земните зрители? Зад завесата на човешкото възприятие се е разигравала космическа битка, която е определила вечната съдба на цялото творение. В центъра на тази свръхестествена драма стояха двама от най-могъщите архангели на небето – Михаил, божественият воин, чийто меч вече беше изгонил Сатана от небето, и Уриел, пламъкът на Бога, чийто проникващ поглед записваше всяка подробност за вечните архиви. Тяхното присъствие на Голгота не беше случайно, а представляваше внимателно организирана божествена мисия да защитят и да бъдат свидетели на най-значимия момент в историята на Вселената. Когато тези могъщи същества заеха местата си около кръста, самата земя се разтресе от тежестта на тяхната власт, а силите на мрака отстъпиха в ужас от единствената битка, която знаеха, че не могат да спечелят. Историята за това, което тези архангели постигнаха на кръста, разкрива скритите измерения на жертвата на Христос и космическото значение на изкуплението на човечеството. В момента, в който Исус Христос беше издигнат на кръста на Голгота, в небесните сфери се водеше дълбока духовна битка, която малцина смъртни можеха да разберат. Докато физическите страдания на Спасителя бяха видими за всички, които бяха свидетели на разпятието, свръхестествените събития, съпътстващи този решаващ момент в човешката история, останаха до голяма степен скрити от земните очи. Сред най-значимите участници в тази космическа драма бяха двама от най-могъщите архангели на Бога – Михаил, воинственият принц на небето, и Уриел, пламъкът на Бога, чието присъствие гори с божествена справедливост. Тези могъщи същества бяха изпратени от Всемогъщия, за да изпълнят решаващи роли по време на най-тъмния, но и най-изкупителен час на човечеството. Тяхното присъствие на кръста не беше просто церемониално, а служеше на конкретни божествени цели, които в крайна сметка щяха да запечатат поражението на Сатана и да осигурят вечно спасение за човечеството. Координацията между тези два архангела демонстрираше щателното планиране на изкупителното дело на Бог, където всеки детайл беше организиран от самото създаване на света. Докато Исус висеше между небето и земята, носейки тежестта на греховете на човечеството, архангел Михаил зае мястото си като божествен изпълнител на Божията воля. Основната му отговорност беше да гарантира, че никаква демонична сила не може да се намеси в жертвения процес, който щеше да изкупи греховете на света. Мечът на Михаил, който преди това беше изгонил Луцифер от небето, сега беше готов да защити целостта на жертвата